ние сме надолу после. Добре. Как се пари? Това къде го скоса? Ама сега днеска ли? Сега, да. Виждах направо, виж там как ме чесна. Усетихме, той павката затова мръдна, защото вика това сега, че минал тук. Много е меко направо. Айде бе! За 2 метра. Запали му саждите. Ще го чукна още един път. Цецо се замисли, отказва се. Цецо с една запричка. Което не става с газ, става с много газ.